Доктор Кръстева, предизвикателство ли е от голяма софийска болница да дойдете и да работите тук в Панагюрище, в неголям град? Онкологичният център към Унихоспитал е нова структура за района и той е построен, бих казала, съобразно всички водещи европейски световни стандарти. Защото онкологичните центрове в Европа се построяват на място, което е отдалечено от голямата шумотевица, малко по-далече от големия град, но в същото време на спокойно място. В България няма такъв проект. Това е първото място, където онкологичният център е поставен действително на едно тихо, спокойно място с много добри природни дадености. Какви са предимствата на онкологичния център в Унихоспитал? Стремим се да предлагаме и смятам, че успяваме най-доброто лечение за онкологичните пациенти. В това число в онкологичния център ние предлагаме комплексно лечение на тези пациенти. Тоест ние преценяваме кое трябва да бъде първо: химиотерапията, лъчетерапията, оперативното лечение или обратно, ако пациентът се нуждае от допълнителни интервенционални вмешателства. С колегите гастроентеролози, уролози или хирурзи обсъждаме тези възможности. Действително предлагаме на пациентите едно комплексно лечение и се стремим да излекуваме рака. На първия въпрос, може би, дали това е предизвикателство, за мен не е. Тоест, аз се радвам, че някой в България е помислил и е направил такова място, където хората с опит могат да се съберат и действително да предложат един добър световен стандарт и добри грижи за онкологичните пациенти. Като си говорим за грижата за онкологичните пациенти и като ви слушам, очевидно диагнозата рак, една онкологична диагноза, нещо, което преди години е звучало като смъртна присъда, днес не звучи така. Т.е. днес рак е едно хронично състояние, което може да бъде държано под контрол. В днешно време диагнозата е ясна, знае се какво се прави, определяме стадия и казваме: това е най-доброто, това има смисъл да се прави, това можем да помогнем. Така че нещата са ясни и бих казала, че диагнозата рак не е най-страшната диагноза. По една проста причина, защото ние имаме с какво да лекуваме пациентите. Страшна е диагнозата, която няма лечение. Доктор Кръстева, какви видове медикаменти използвате в медицинската онкология тук в Унихоспитал? В Унихоспитал предлагаме всичко възможно в лекарственото лечение при пациентите с злокачествени заболявания, като започнем от класическите цитостатици, защото тяхното място все още не е изместено. Добавим таргетната терапия, нещо, което вече може да кажем, че е класика, и най-новото лечение – имунотерапия. Всъщност всички тези нови лечения пациентите имат възможност да получат при нас. Имаме централизирано разтваряне на лекарства, работим в тесен контакт с болничната аптека, имаме клинични фармацевти, които разтварят лекарствата и бих казала, че всичко тук се случва действително на едно добро, високо професионално ниво, както е във всички водещи онкологични центрове. А работите ли в тесен контакт с някои международни институции? Колаборирате ли си с международни организации? В тесни контакти сме, в партньорски отношения с Хайделбергския университет, болницата в Майнхайм, с онкологичната болница в Солун, както и с университета в Атина. Имаме тесни партньорски отношения и с института в Болония. Създаваме такива групи, така наречения нетворкинг, всъщност в онкологията, което изключително помага, тъй като ние тук имаме всички възможности да осъществим една видеоконферентна връзка, да консултираме пациента, да обменим опит и всъщност, ако едно лечение при нас не би могло да бъде осъществено, те го имат, бихме могли да реферираме пациента към тези центрове. Така че всичко в името на пациента. Медицината е философия, това е изкуство. Смятам, че в медицинската онкология това изкуство се проявява много повече. И трябва да имаш и философската нагласа и познанията за много други специалности, за да можеш да лекуваш пациентите с рак. Пациентите с онкологични заболявания най-вече не бива да се чувстват като вкарани в болница. Те трябва да бъдат на добро място, да видят, че правейки химиотерапия има за какво друго да мислят. Вие сте видяли картините на Светло Христова, всъщност и витража, който е в дневния стационар. Тя за първи път рисува върху стъкло, благодарение на моето настояване всъщност го направи, макар че ползва различни техники. Та когато сложихме тук вече картините, по друг начин се чувстваха хората, гледаха, питаха и се чувстваха действително, даже някои казаха, че са в картинна галерия, а не в болница. Самото усещане, че ти виждаш нещо красиво, защото там виждате едни жар птици, виждате едни риби, те са златните рибки. Виждате, че съм сложила кутии за пожелания, защото човек трябва да иска нещо хубаво да му се случи, за да се случи. Така че определено поведението е нестандартно.
нестандартен. И пак ви казвам, всички хора, които са дошли тук, заслужават нашето уважение. И те трябва да видят, че този нестандартен подход им помага.